Трудно е да си представим по-романтична епоха в американската история от тази на американската граница през 18 и 19 век. Изобразяването на този период в различни филми, романи, картини и дори песни предизвиква образи на смели изследователи, проправящи пътища на запад, безстрашно стъпващи дълбоко в непознатите индиански територии. Романтизирането на този период предизвиква образи на семейства в уютни вагони, които щастливо следват пътищата, начертани от първопроходците, за да стигнат до запада, където от земята буквално тече мляко и мед. Освен това, тази епоха е периодът на прочутата калифорнийска златна треска, когато всеки въоръжен само с лопата може да намери злато като Мидас и да натрупа огромно състояние за една нощ. И разбира се, как да забравим красивите романтични каубои на коне с характерните си каубойски шапки. Много от нас със сигурност са имали моменти, в които са искали и те да бъдат като тези пионери. Края на краищата, техният живот е бил прост, пълноценен и освободен от стреса на кариерното развитие и сложната динамика на нашата безпощадно забързана цифрова ера. Тази идеализирана версия на живота на американската граница обаче не би могла да бъде по-далеч от реалността. Животът на границата е бил изключително труден, самотен, опасен и неглижиран. Затова е време да разрушим погрешните схващания и да проучим някои скрити истини за тази най-популяризирана епоха в американската история. В това видео ще изследваме едни от най-мръсните тайни в американската история, свързани с живота на американската граница по време на пика на миграцията на Запад, който е от началото на 19 до 20 век. На Запад, по време на граничната епоха, всеки, който претендира за парче земя законно, е имал само 5 години, за да докаже и да построи къща върху него. Повечето заселници обаче не са разполагали с нужните средства, за да си построят къща. Затова много от тях в крайна сметка губят претенциите си за земя, още преди да са изтекли 5 години. Освен това, в много райони дърветата почти не са съществували и къщите са били строени от кирпич, а не от дърво. Кирпичените къщи били лишени от светлина, постоянно нападани от боболечки и паразити, и склонни към течове и пропадане при дъжд. В районите, където имало дървета, къщите от дървени трупи са били предпочитани. Те обаче далеч не били толкова уютни. Строежът на къщичките е бил физически изтощителен. Мъжете трябвало да секат дърветата само с брадва и да съберат няколко тона камъни за основите и камината. Дървените трупи тежали до 500 кг, а много от мъжете нямали помощници, за да ги вдигнат. Завършените къщички обикновено били едностайни с размери 3 на 6 метра, с спално таванско помещение и били с височина от 2 до 3 метра. В зависимост от това дали строителите са имали помощ по време на строежа, за да вдигнат трупите по-високо. Подовете им били от пръст, а поставянето на стъкла, прозорците, е отнемало години. Малкото пространство означавало, че всички деца трябвало да делят едно легло на тавана, докато родителите им споделяли друго точно под тях. Повечето легла представлявали наредени дъски или слама, схвърлено върху тях одеяло. Мебелите били примитивни и неудобни. Семействата на пионерите са състояли от до 10 деца и всички аспекти от живота в помещението се случвали в тази една стая, което означава, че неприкосновеността на личния живот и личното пространство не са били нищо друго, освен плотна фантазия. Жестоките зими. Друг мит за граничните колиби е, че през зимата в тях е било топло и уютно. Действителност обаче стените на колибите не са имали никаква или почти никаква изолация и са предоставили единствено ветрозащита. Затова вътре е било толкова студено, колкото и навън. Огънят не допринася особено за затоплянето на помещението, защото топлият въздух излизал навън. Поддържането на огъня е било от решаващо значение, тъй като то е бил единственият източник на топлина, макар и недостатъчен. За да поддържа огъня през цялата зима, семейството се нуждаело от запас от дърва, голям колкото самата колиба. В прериите, където дървесината била оскъдна и ценна, заселниците прибягвали до използването на изсушени биволски изпражнения като гориво, наречени биволски стърготини. Въпреки това,
огънят не бил нищо повече от малка утеха срещу лютите зимни студове, ужасните смъртни случаи и болести. Да бъдеш смазан от колело на каруца, неуспешен замах с брадва, нападение от диво животно по време на лов, преди да успееш да завършиш продължителния процес по презареждане на оръжието си. Подобни злополуки са били често срещани поради опасния характер на живота в граничните райони. Освен това, близкото обкръжение, в което живеели граничните семейства, означавало, че когато един човек се зарази с инфекциозна болест, останалите членове на семейството също почти сигурно ще се заразят. Не са били рядкост случаите, в които няколко деца в едно семейство са почивали от една инфекциозна болест. В вагонните селища стотици хора са ползвали един водоизточник, което е водело до висок процент на заболявания, причинени от зараза като холера и дизентерия. Дизентерията въобще не е безобидно заболяване. Тя причинява толкова тежка диария, че само за няколко часа може да доведе до смърт от обезводняване. Трагично е, че когато болестта засегне такова селище, мъртвите биват погребвани в плитки гробове, вълците изкопавали телата, а семействата не можели вече да посетят гробовете на своите близки. Събирането с близките е било изключително трудно. Когато някое заселническо семейство решава да напусне дома си, то е наясно, че вероятно никога повече няма да види близките и приятелите си. В разказите от първа ръка на заселниците, особено на жените, се срещат оплаквания от трудностите, свързани с напускането и откъсването от родата им. Грижата за земята изисквала ежедневна работа, а пътуването с вагон отнемало прекалено много време. И така не съществувала възможност за ваканция, за да се посети семейството и роднините. Макар че стопаните са можели да изпращат поща до вкъщи, пътуването е било толкова бавно, че получаването на едно писмо от семейството и приятелите в другите райони на САЩ е отнемало до 6 месеца или дори повече. Самотата и депресията. Жените, живеещи на границата, са били особено склонни към изолация, тъй като работата им е съсредоточена в дома и отнема целия ден. Жените от граничните райони оставали вкъщи по цял ден, чакайки съпрузите си да се върнат от полето или промишлеността, където работили. През 19 век все още не са били напълно разбирани проблемите, свързани с психичното здраве, като депресия, силна тревожност, биполярни разстройства и други. Въз основа на многобройните разкази и писма от първо лице обаче, по-голямата част от заселническите жени несъмнено биха били диагностицирани с депресия и други свързани с нея психични проблеми в днешния свят. Целият ден е бил изпълнен с задължения. Съвсем не е изненадващо, че пионерите развивали депресия и други свързани с нея психични проблеми, като се има предвид, че фактът, че целият им ден от изгрев до залез слънце е преминавал в работа. Осигуряването на прехраната за обикновено многобройните им семейства отнемало по-голямата част от деня. Земята в Средния Запад е известна с това, че е трудна за отглеждане на култури и изисква постоянна работа, за да се осигури оцеляването им. Мъжете прекарвали по-голямата част от деня си в лов и грижи за фермата, а жените събирали растения, приготвили и консервирали храна и вършили други домакински задължения. За да се преживее зимата, е било необходимо да се съхрани достатъчно храна. Плодовете се консервирали, процес, който отнемал часове. Месото трябвало да бъде осолено или мариновано в саламура, което означава, че преди консумация трябвало да се почисти старателно или да се опушва, което изисква поддържането на огън в продължение на седмици. Грижата за огън е отнемала голяма част от дните на жените заселнички, тъй като поддържането на достатъчно висока температура изисквало постоянно регулиране. Другите задължения, които се очаквало от жените да изпълняват, включвали шиене, чистене и грижи за добитъка. Граничните заселнички не разполагали с шевни машини, така че дрехите трябвало да се шият и поправят на ръка. Прането е трябвало да се извършва с вана и дъска за пране и не е имало удобство като прахосмукачки или течаща вода, които да улеснят почистването. Доенето на кравите, чистенето на кошарата и храненето на животните можело да отнеме часове и обикновено било неприятна работа. Не е имало почивки и отпуски или дори малко време за разпускане.
Дните преминавали в неспирна работа, знаеки, че утрешният ден ще донесе само нови задължения, а цикълът продължава вечно. Гладът е бил повсеместен. Заселниците търгували с реколтата си, за да спечелят пари, които да похарчат в така наречения общ магазин, за да си купят основни продукти като брашно, а понякога и луксозни стоки като кафе и бяла захар. Не е било необичайно за общите магазини да намалят инвентара, като запълват голяма част от пространството си с гипс или дървени стърготини, за да спестят пари. Въпреки това, много заселници живеели толкова далеч от града, че търговските пътувания били два пъти годишно, а недостигът на реколта можел да означава, че не е останало почти нищо за търгуване. Луксозните стоки са били рядкост и е било трудно да си позволиш плотове, земеделски инструменти, брашно и други стоки от първа необходимост. Недостигът на реколта обикновено се дължал на фактори, които били извън контрола на заселниците. Сушите и рояците скакалци можели да опустошат голяма част от реколтата, както през 1874 година, когато през прериите преминава рояк от 12 трилиона скакалци, който е толкова гъст, че затъмнява дори небето. Те поглъщат цели полета с посеви за няколко часа, оставяйки стопаните без храна за ядене и продажба. Никаква упорита работа не можела да компенсира тези фактори. Последиците просто трябвало да бъдат понесени. Дефицитът на вода. Освен ако не сте успели достатъчно рано да се здобиете с парцел на брега на реката, осигуряването на вода ще ви бъде трудно. Първоначално, повечето заселници предпочитали да изкопаят кладенци до домовете си. Въпреки това, ако кладенецът изобщо попаднал на вода, течовете от стопанската постройка и плевнята попадали в подпочвените води и замърсявали водата. Това означавало, че преди да се използва, тя трябвало да се преварява. Досаден процес, като се има предвид трудността при поддържането на огъня. Тази вода се допълвала с дъждовна. Контейнерите, в които се съхранявало обаче, привличали комари и мръсотия, които трябвало да се отстраняват преди употреба. Повечето семейства трябвало да прибягват до ежедневни пътувания до водоизточниците, за да събират прясна вода, което добавило допълнителни часове към ежедневните задължения. Поради всичко това, малко домове разполагали с достатъчно вода и хигиената оставала на заден план, за да се пести. Цели семейства се къпили в една и съща вода веднъж седмично и тя се използвала повторно за пране. Чиниите се облизвали вместо да се мият. Лесно е да приемем чистата и налична вода за даденост, но това е било лукс, с който заселниците не са разполагали. Положението с отпадъците е било отвратително. По времето, когато в източните американски градове се изгражда канализация, а богатите семейства имат вътрешен водопровод, семействата, които се занимават с земеделие, не разполагат с нищо по-добро от пристройките в задния двор. Някои от тях дори не си правили труда да строят постройки, а използвали храсти или непокрити дупки. Освен това, за да се живее на семейни начала, е било необходимо да се отглеждат различни животни, а соборският тор не е можело да се прави почти нищо, освен да се трупа на купчини. Много семейства също така са държали купчини биволски стърготини до дома си, за да се подготвят за зимата. През лятото тези отпадъци излъчвали ужасяваща миризма. Освен това, те привличали мухи и комари, и тъй като малцина заселници можели да си позволят мрежи за прозорците, присъствието на тези вредители в дома било просто факт. Често мухите били толкова много, че се налагало едно от децата да гони насекомите от масата, докато другите се хранят. Насилието и престъпността – нещо обичайно. Западната част на Съединените американски щати, която всички заселници се вливат от изток в търсене на по-добър живот, земя, злато и приключения по време на граничната епоха, не напразно се нарича Дивият Запад. Регионът е бил изключително див и жесток. Това е било място, на което всичко е позволено. Не ни разбирайте погрешно. Правителството на Съединените щати се опитвало всячески да поддържа закона и реда в новоприсъединените щати. Но районът бил толкова обширен, че малкото налични полицаи, шерифи, войници и други компетентни органи просто не можели ефективно да поддържат реда и законността в региона. Затова и нивото на престъпността било високо.
Въоръжени банди, които стрелят без да пропускат целите си, вилнеят из огромния регион, грабейки, усъкътявайки и убивайки. Освен това, има необуздани и брутални нападения от страна на индианците, които, както се очаквало, не винаги приемали радушно заселниците и навлизащи в земите им. Тези скрити индиански нападатели, въоръжени с отровни стрели, обикновено атакували новодомците през нощта, убивали, изнасилвали и отвличали жени и деца. Някои от тактиките на индианците за мъчения включвали бавното печене или варене на нещастните жертви живи, което е немислимо да си го представим, камо ли да изживеем. Насилието и престъпленията са толкова често срещано явление на границата, че властите обявяват огромни награди за главите на известните престъпници или бандити. Тези награди карали ловците на глави да ги убиват на място или да ги залавят. Да, по онова време в Калифорния можело да се намери злато само с една лопата и късмет, но също така можело да изгубите цялото си злато и богатство и дори и безценния си живот в ръцете на престъпните банди само за миг. Казано накратко, на границата имало хиляди начини да умреш на Запад. Точно както в перфектно озаглавения филм с същата фраза, който изследва някои от тези жестоки възможности за смърт в Стария Див Запад. Обзалагаме се, че след това спиращо дъха видео вече сте извън всякакво съмнение, че животът на американската граница не е бил толкова бляскав, колкото го представят повечето филми, романи, песни и приказки. Така че следващият път, когато гледате някой от онези филми, възхваляващи живота на границата или четете такива романи, помислете си отново преди да пожелаете да принадлежите към тази знаменита епоха. Ако това видео ви е харесало, не се колебайте да го харесате, споделите и да се абонирате за нашия канал. За още интересни приключения гледайте нашите плейлисти или просто си пуснете следващия епизод, който ви излиза като предложение отляво.